Здравей, България! След поругаването на паметника в Македония, Владимир Йончев, Росен Петров, ще разкажем за целия конфликт, стигнал до заплаха от страна на Бойко Борисов да попречим на Македония да членува в Европейския съюз. За какво става въпрос? Да припомним ли с коментари на зрители? Аз ви предлагам направо да разкажем цялата история, след като човек, който нарича себе си журналист и да има предаване по македонска телевизия, разпространи в края на миналата седмица във Фейсбук снимки, в които той буквално разрушава паметник, изграден няколко месеца по-рано, и то именно от представители на българската армия. Разбира се, последва реакция първо в мрежата, след това и държавническа в България. Имаше и отговор, това са снимките, които бяха разпространени в петък, имаше и отговор от страна на македонските власти, които обявиха, че тази паметна плоча е незаконна. Изобщо едно напрежение, което си клее между България и Македония от години. Сега обаче в това напрежение се появи и Чук и един Миленко. Миленко, вижте тази история. Мисията напълно завършена. Незаконно поставената бетонна плоча от група български престъпници напълно е унищожена и превърната в прах. С тези думи и няколко снимки, публикувани в профила му, Миленко Неделковски показва как разрушава плочата на Каймак Чалан. Поредният акт на вандализъм, той не е първият, на тъй наречените македонисти. На една от снимките Миленко Неделковски и водената от него група имитират снимка, направена от военните от 68-ма бригада специални сили през май, когато поставят паметната плоча на върха. Венците, които се виждат на снимките, са поставени само преди два дни. Тогава българска делегация отбеляза 100 годишнината от сраженията на върха. В Македония имаме 505 военни гробища и паметници. Много от тях обаче вече са разрушени. А тези, които все още пазят паметта на военните ни, са единици. Битката при Каймак Чалан е много тежка. Тя е почти равна на Дойронската битка. Миленко Неделковски е водещ на телевизионно шоу в Македония. Външна продукция излъчвана по канал 5. Ова емисия е... Ще съм сам, няма никой, има табла. Омразата към българите семейството на журналиста демонстрира често. Преди години баща му пуска димна бомба по време на учредяване на българска организация. Това не е журналист, това е мръсник и вандал. Нищо повече. Аз го давам под съд. Поругаването на паметната плоча предизвика гневни коментари и в социалните мрежи. Последва и реакция от външното ни министерство. Оттам призоваха властите в Македония ясно да се разграничат и повече да не допускат подобни позорни актове. Предупреждение дойде и от премиера. От Виена Бойко Борисов поиска разграничение на официалните власти и заплаши с оттегляне на подкрепата за членството на съседите в Европейския съюз. Ако не вземат мерки с това да чупат с чукове паметници български, ще имат много неприятни срещи след това. И тогава, когато най-много очакват помощ, няма да получат. Това подпомага ли нашата дружба? Подпомага ли интеграцията на Македония в Европейския съюз? Утре ние трябва да гласуваме за тях. Реакцията на Скопие не закъсня, но вместо извинение в съобщението на външното им министерство се уточнява, че паметната плоча, унищожена от македонския журналист, е била незаконно поставена. В позицията се призовава страната ни да спазва международно признатите процедури, за да не се стигнало до, цитирам, акт на насилие или негативни чувства у гражданите. А македонският журналист отговори саркастично с видеоклип във Фейсбук. Сон не ме фатя, апетит изгубив, нервозен съм. Целият от що татарите Најавиле дека нема да ми дозволат да влезам во Бугарија и да ги видам прекрасните здания и градови, убавени од градови, како што се Радомир, Перник и сличните татаристански комунистички здания. Бидеќи сум многу насекиран, си фаќам джипчето и на фармата. За възстановяването на паметника на Каймак Чалан се заема Националният исторически музей. За Здравей България, Георги Георгиев. Много страсти от това кой руши паметници и култура и история и дил до това поведение на ученици от 4-ти клас, втория срок. Са македонците се държа като 4-ти А клас, ние с извинение малко реагираме като 4-ти Б клас. Ама на същия къл. Дали е така или има някаква стратегия в цялото това палене на страстите? Владимир Йончев, главен редактор на Нов Нюз, който преди часове се завърна всъщност от да, мястото на поругаването на паметната плоча, и Росен Петров, като
човек, изкушен от историята сме го поканили най-вече. И който има много интересни неща да ни каже, така да ни уплътни картинката. Добре дошли. Добре дошли. Добре заварили. Какво се случи според вас? Владо, сте, ако искаш да започнем, защото си бил там. Какво видя, с какви хора говори? Ние... Той човек, кой го накара да извърши тази вандалщина? Сега за този човек разбрах чак горе, когато бях на върха. Така че това едва ли бих могъл да коментирам. А това е все едно из... Кой точно е примата, който е направил тази глупост. А иначе ние тръгнахме, бяхме 37 души от България, приятели, които се познаваме от отдавна и се интересуваме от история. И с жените, и с децата бяхме решили да скачиме на Каймак Чалан. Това посещение беше измислено и организирано много преди въобще да нашуми темата за Каймак Чалан, mm-hmm. още преди дори българска плоча да бъде поставена. Да, беше съвпадение, свързано с 100 годишнината. То беше организирано още преди май, когато е поставена българската плоча. А пък аз бях чул от честванията, че българската плоча е увредена, но снимката на Миленко се е появила в деня, в който ние вече сме били в Гърция. Това сме хората на предишната снимка, които катерим към върха. Да, това са снимки от теб предоставени. Да, това е един от другите групи, хората от другите групи, които се качи. Той каза, че дядо му се е бил на Каймак Чалан. Кажи ни според теб, каква е целта на този човек? Какъв е смисълът да се извърши това нещо? Не знам. И реакцията на Македония? Това е мястото, където е била плочата. За мен целта, това е една съзнателна провокация. Всеки знае как реагират българите на македонската тема. Все пак една трета от българите, ние сме наследници на хора, които са раждани в Македония. Това е съзнателна провокация в навечерието на македонските избори. Знаете, че македонската идентичност се формира въобще на едно антибългарско говорене. Цялата македонска нация е формирана на антибългарското говорене след 44-та година. Да припомня, че македонската нация е идея на Коминтерна, че БКП у нас умишлено караше хората в Пиринска Македония да се пишат македонци. Както и да е. И това налива вода в мелницата на Груевски, на Никола Груевски. Той ли е вдъхновител или печеливш, или организатор? Знам, че журналистът му е приближен. Ето там. Според мен цялата риторика на тамошното ВМРО е основана на антибългарското говорене. На тях им трябва враг преди изборите. Аз дори не мисля, че те искат да влизат в Европейския съюз. Кои? Управляващите. Групата около Груевски. Mm-hmm. Македонците връзват ли се на такива провокации? Връзват се просто защото там мозъците са промивани много дълго време. След 44-та година по един изключително жесток начин е унищожен всеки, който е бил свързан по някакъв начин с България, и те се връзват. И ние трябва да признаем пред себе си един факт, че следствие на толкова годишна обработка и пропаганда, част от македонците считат себе си за македонци. Каква трябва да е реакцията българската, за да е правилната реакция? Ами ние не можем да останем без реакция, тъй като това е тънка струна в нашата душа. Над 100 000 българи са загинали по бойните полета на Македония за национално обединение. Най-глупото в този вандалски акт е, че всъщност този човек поругава паметник на собствените си предци. Че командира, тук си говорихме с Владо, с който сме съученици от класическата гимназия, че командира, който е командал 11-ти пехотен полк на боевете при Каймак Чалан, Климент Бояджиев, той е роден в Охрид. В българската армия е имала една цяла дивизия, която се казва 11-та пехотна македонска дивизия, както имало тракийска, балканска дивизия, в която са участвали 33 000 българи. Българи от Македония, които са се биели там против сърбите, англичаните, французите. Каква е правилната реакция, не толкова държавническа, ние и за това ще говорим, от страна на властта. Каква е правилната реакция на нас като българи? Трябва ли да подскачаме и да отговаряме с агресия, защото страшни тругътни чухи от двете страни? Трябва ли леко усмивка да има Усмивка едва ли, но искам да продължа посоката, в която върви Росен. Значи това е една от най-големите битки. На нея са загинали 8500 души. От тях около 2000 са българските войници. По-големия брой загинали войници са сръбски.
тази битка не е част от... Вие, вероятно, преди да стане случая с Плочите, много малко сте знаели за Каймак Чалан. Това не е нещо, на което се набляга. И причината, че не се набляга, е, че ние всъщност губим тая битка. Каймак Чалан е част от тъжната история на България. Малко след нея, нали, в Първата световна война, следва и пробива при Добро поле, следва и знаем на коя страна са. Следва и загубата в Първата световна война, следва и националната катастрофа. Тази битка е символ на това как българският народ е дал всичко от себе си. Бил се е геройски, но въпреки това е загубил. И ние всъщност с тази плоча почитаме паметта на хората, които са. Не случайно, че това е слагането е наистина частна инициатива. Памет на хора, памет на някаква държавна политика, правилно или неправилно. Да, нали така? Това е паметник на мъртвите хора. И ако има нещо, в което ние наистина сме надраснали нашите братя от Македония и сме ги изпреварили поне с няколко класа, то е поне уважението към мъртвите. От среща, на около 40-50 метра от среща, има голям сръбски параклис. В този параклис има една книга за мнение, за впечатления, в която е. И там колкото са написаните от сърби, между другото повечето с уважение към мъртвите, както към мъртвите сърби, така към мъртвите българи, толкова са и написаните от българи. И никой от тях не е казал нещо лошо за сръбските войници. На още 100 метра надолу е косницата, в която са черепите на сръбските и на българските войници, които са оставили костите там, хилядите. Те са погребани заедно, защото е невъзможно да бъдат различени. Мъртвият не ни е враг. Това са предишната снимка, която видяхте, са местата, където те са живели в тези времена. Това са бойните позиции, съградени от камъните, които са там на мястото. Ето, в това нещо е било укритието, където... И уважението към историята е нещо много важно. Но ме ми се иска да се върнем днес. След като един човек със странно поведение пуска очевидно провокативно във Фейсбук. То няма да е и последното. Провокациите се засилват преди изборите. Как се реагираме ние като хора? За да не сме с накърнено достоинство. Дори аз сега искам да кажа, че... И да не сме се хванали на въдище, да не подскачаме според глупавата тоя, която са ни дигнали оттам. Според мен ние трябва да имаме едно много ясно, че ние почитаме мъртвите си. И на това място трябва да има паметник, трябва да бъде още по-голям наистина организиран от държавата, а не от група патриотично настроени офицери. И това, което много ми се иска да има, е на това място да има параклис. Защото някак си струва ми се, че поне параклиса не биха осветили. Аз пак ще ти задам въпроса. Как трябва да реагираме в социалните мрежи? Не ви ли се сториха малко повече попържните? Не може да кажем на хората как трябва да реагират. И македонците всеки, пък много попържни за българите. Всеки реагира спрямо собствената си емоция. Знам, че в социалните мрежи имаше такива писаници, нали, проклятия и така нататък. Страшно беше. Страшно беше. На този Миленко беше. Но аз искам да кажа, че това няма да е нито първата, нито последната провокация. В момента с държавна субсидия в Македония се снима един филм. Освобождението на Скопия се казва, който ще е силно антибългарски, в който българите пак са изкарани диваци, варвари, фашисти, окупатори, убийци. Такъв филм беше пуснат 2012 година, си спомняте. На снимките му присъства лично Груевски, който се казваше Трето полувреме, който е най-измислена история за матча между Македония, Скопия и Левски за първенството на България, където най-пробългарски отбор в първенството Македония, Скопия беше изкаран македонски отбор, а това е създадено от възможно най-пробългарските настроени хора в Македония. Да. Така че сега те първа ще има провокации. От неизборите и ще продължат. Абсолютно ще продължат. И аз казвам, целта на Груевски, хората около него, е Македония да не влезе в Европейския съюз и НАТО. Това е тяхната цел. Mm-hmm. За да могат да си кара Мерцедесо Као самолет. Без никой да му дири сметка. За мен тяхния елит, особено този около Груевски, няма желание да влиза в Европейския съюз. В този смисъл заплахата за еврочленството е заплаха спрямо какво редовите граждани, а не спрямо елита им и върхушката там. Ние трябва да правим разлика между елита на македонците и хората, които живеят в Македония. Просто там наистина дълго време е водена целенасочена кампания, а наистина България дълго време няма целенасочени
кампания. Ние не отделяме никакви средства да пропагандираме българското в Македония. Ама, кому е нужно по този начин? Отделихме 200 милиона, доколкото си спомням, за една червенопашата патица за защита. Ако ги бяхме отделили за пропаганда на българството в Македония, сигурно обстановката там днес нямаше да е такава. Защо трябва да се отделят пари за пропаганда, за каквото и да било? Това е моят въпрос, когато тя стане енергия от всички страни. Ние сме един народ, за нещо друго. Толкова... За мен ние с македонците сме един народ в две държави. И България не заслужава това отношение. Значи България първа призна Македония. Защо я призна? Защото на границата на Македония беше трета югославска армия, която искаше да окупира. Затова ние признахме Македония, за да я спасим от окупация. По време на конфликта с албанците, кой оказа военно-техническа помощ? Отново България. Изпратихме танкове, боеприпаси и замяна на това получаваме непрекъснат една антибългарска истерия. Ние дори не можем да си представим какво се случва по техните медии. Последния път, когато говорихме за Македония, беше готуването на шефа на пожарната. Значи това, което у нас е нищо сравнение с това, което от тях. Там цялата им идентичност се гради на... Имаме да се учим на медийна пропаганда, казваш. Да, се гради на антибългарско говорене. Последния път, когато се говорихме в това студио за Македония, между другото, наистина беше с шефа на пожарната, както разговорно наричаме службата за помощ при бедствия. Отидоха да помогнат след потопа в Скопие. Без това да е искано специално. И действително прави впечатление дали това, което подаваш понякога... Еми един човек от Военното министерство каза нещо много хубаво. Ние се извихме китките да им протягаме ръцете и ни отвръщат с чукове. Затова и реакцията от наша страна е емоционална и затова правилно Министерство на външните работи излезе с такава декларация. Македонските власти трябва да кажат ясно, разграничават ли се, не се разграничават. Те казаха, че е незаконно площата. Ема това какво? Дали е законно, дали е незаконно, акта вандалски е на лице. Поругава се паметта на мъртвите. Видимо не се разграничиха, което може би потвърждава и твоята версия, че този разрушен човек очевидно изпълнява нечия друга мисия. Абсолютно, със сигурно не е свободна воля в Македония да вземеш един чук и да рушиш паметник, ако нямаш санкцията на властта, няма да минеш между капки. Следва веднага посещението на нашата военна делегация. Там и депутати бяха на Каймак Чалан, положиха венци и на другия ден той отива и го разбира. И то на деня на независимостта на България. Има санкция от най-високо, убеден си. Санкция, разрешение. Санкция не знам дали има, но че разрешение. Се прави в тяхна услуга, се прави. И че ще има още много такива провокации, ще има. И ние трябва много сериозно като нация да обмислим каква ще е нашата реакция. Защото ако се фанем на това македонско хоро... Ама какво може да се направи? Аз наистина питам. Как да отговориш на това? Виж го този кадър. То е абсурдно. То е някаква нелепица. Как, да го отговориш? Как да отговориш? Са най-лесното бих могъл да кажа е да му пожелая среща с перничани, които той толкова много харесва. Мисля, ако стигнем до това ниво... И радо ми разпомена. Близка среща с перничани на Харет също. Но ако стигнем до това ниво... Без чуковете ни е звинкело и така проблема се разреши. Това в кръга на шегата, нали? Човек обича Перник, пожелавам да посети Перник, да се запознае с... Винкело и така. Мене ми се иска да не се правят прекалено радикални изводи от цялата тая работа. Значи ние бяхме... базата ни беше в село Пътеле, което е описано в една хубава песен Денеска петък събота. Това е мястото, където е загинал войводата Марко Лерински. Но около всичките села бяха, гърците ги наричат славянофонски. Говорихме с хората на един много хубав български език. Всичките туристи в околията бяха българи. И знаете ли кое е най-странното? Ние в момента говорим за Македония, но тя няма абсолютно нищо общо с всичко, което се е случвало. Там селата от македонска страна е една абсолютно пуста област, Мариево. Селата са на гръцка територия. Армиите, които са си били, са българската и сръбската. Тогава Македония... Аз не виждам какво го касае това, журналист. Наше сражение с сърбите. Не е имало, а пък македонците са били на нашата страна. Това си е продължение на тяхната, как се казва, сърбоманщина и политиката на Тито от времето на Югославия. Въпросът е, защо мъчите ни са на това ниво? Ами не, аз... Те винаги са били на това ниво. Те винаги са били... са били нагорещени, но много ми се струва, че в този случай България българският народ проявява по-голяма зрелост. Значи ние знаем, че това е част от нашата история. Ние сме се научили да почитаме мъртвите. Ние знаем
че това е място, на което трябва да се отдаде почет. Ето, ние сме тръгнали, завели сме жените и децата, катерили сме 2 часа, доста стръмен връх. Ето така, просто да се поклоним на едно историческо място. Въобще... Благодарим ви, ако искаш едно изречение. Просто за финал да дам един пример, че българина винаги е бил толерантен. Едно от най-големите тържения през същата, тая Първа световна война, която тогава се наричала война за национално обединение. Това е измислица на социс-историографите. При Тутракан загиват 8000 българи за 2 дни и около 25000 румънци, загиват също немци и турци, които са били на наша страна. Само една година след тази битка е изградено военно гробище, най-голямото военно гробище в България, където са положени костите на българи, румънци, немци и турци. И още тогава има надпис на български, румънски, немски и турци. И турски. На тези, които знаеха да мрат за своето отечество. Благодарим ти, Росен Петров и Владо Юнчев, гости на Здравей България.